осияй, с любов изпълниме ти. Дарбите ни подари на братя и сестри, плодоносни семена ни пред теб да сме, любовта ти свята да посеме. С лицето си ме осияй, с любов изпълниме ти. Дарбите ни подари на братя и сестри, плодоносни семена ни пред теб да сме, любовта ти свята да посеме. Свят и чуден Бог си ти, сърцата ни ти води. С тебе ние да вървим, всичко с тебе да победим. Свят и чуден Бог си ти, сърцата ни ти води. С тебе ние да вървим, всичко с тебе да победим. Последни времена живеем ние, чуй го хлопота и на твоята врата. Отвори сърцето си ти за Исус, за да бъдеш и ти във вечността. Последни времена живеем ние, чуй го хлопота и на твоята врата. Отвори сърцето си, човече, за Исус, ще бъде с него във вечността. Свят и чуден Бог си ти, сърцата ни ти води. С тебе ние да вървим, всичко с тебе да победим. Свят и чуден Бог си ти, сърцата ни ти води. С тебе ние да вървим, всичко с тебе да победим. Добре дошли на всички гости. Нека да си изправим и да посрещнем младото семейство. Да ги приветстваме с добре дошли.
Защото Библията казва, че Бог създаде мъжа, създаде и жената, за да станат едно семейство. Бог ги събра. Така че днес сме тук заедно да отпразнуваме това, което Бог е съчетал. Казва Библията, това, което Бог е съчетал, човека да не го разлучва. Нека да бъде слава на Господа, защото тази сватба е духовна, както виждате, и е в славата на Господа. Нека да се помолим и Бог да благослови както кумовете, така и младото семейство. Боже, благодарим Ти за този прекрасен ден. Благодарим Ти, Господи, че си съчетал това младо семейство. Молиме Те да ги благослови с цялата любов, с цялата милост, на която имаш, Господи. Молиме Те да ги съградиш да бъдат в едно цяло и от сега нататък нищо друго да не ги разделя. Благославяме ги да бъдат живи, да бъдат здрави и това, което най-хубаво, което може да се случи с тях, вече им се е случило. Дал си им две прекрасни деца, благослови и тях да бъдат живи, да бъдат здрави. Благодарим Ти, Боже, за огромната милост и любов, че днес сме събрани на това място и, Господи, сме Те познали. Ти си ни отделил и си ни направил Твое семейство. Сега Те молим, приеми това младо семейство като част от църквата, като част от Твоите възлюбени. Помажи ги и ги благослови през всичките дни на живота им, докле са на тази земя. В името на Исус се помолихме. Амин. Амин. Хайде една снимка на масата, заповядайте, седнете. Ti manches
направя една снимка. Oh Isuse, oh Isuse, oh vivo quiero morir de tu Isuse, amarte tu no se estima oh Isuse, tu sendero y tu no Isuse, hasta yo. Oh Isuse, oh Isuse, oh María, no se estima, oh Isuse, tu sendero y tu no Isuse. Alles, fíjate todo, ¿verdad? Adiós. Adiós. Sigue tú. Sigue tú.
Айде, куме, povedете. Айде, дай сега. Айде, дай си, давай го подаръка. Айде, давайте, взимайте. Айде. Така, така. Браво на кума. Браво на кумичката. Живи и здрав бъди, куме. Браво. Още се благословихме! Амин. Бягай луте за живота ми, бягай душо, неба се спи. Днеска писне за живота си, пиша за живота си. Бягай луте за живота си, бягай душо, гнева се спи. Днеска писне за живота си, разпишай за живота си. Преди земен мир, драмата ще се свири, архангела ще нададе глас. Мъртвите ще се съживят, отворени на небе, заедно с тях. Архангела ще нададе глас. Мъртвите ще се съживят, ще поведи на небе, заедно с тях. Бягам както те човеци си, бягам Божела и ме спаси. До душата им се
Тази песен се пее за това колко е важно да намериш Господа и да търсиш спасение на безсмъртната си душа. Защото всички ние носим в себе си една душа, която е по-ценна от този свят, казва Библията. Една душа, която няма цена и беше платена с цената на кръв, на Исусовата кръв. Нека да е слава на Господа. Пеем една песен, която е малко по-стара и всички я знаете, за да мога да пеем заедно, да се радваме в Господа, защото Библията ни казва радвайте се и пак ви казвам радвайте се. Амин. Така че нека се радваме заедно в Господа. Днес е празник. Добре.
Остани да ви снимам.
Seguine tu me lo prava. Seguine tu me lo pena. Vaya maroda, oh.
amaroda, oh Isuse, amekare, upretiare, Deva Isuse, elakana, moro, mori, tutte cistine, vedika, tutte profile, nero mano, mantu teki, Deva Isuse, elakana, moro, tutte cistine, tutte profile, nero mano, mantu teki. Coca-Cola, posiția, viața mea, ia de tine, veselăție, nemista zafă. Coca-Cola, posiția, viața mea, ia de tine, veselăție. Iisus воскресне от смъртта, вярваш ли го ти това? Ако не повярваш в Христа, ще отидеш в пътя, докато е време.
възкръсна от смъртта. Вярваш ли го това? Ако не повярваш в Христа, ще отидеш в пътя. Докато е време на съда, приеми ти. Но когато смъртта погроба на твоята врата, в ужас ще си и тогава идмата безмисля. Но когато смъртта погроба на твоята врата, в ужас ще си и тогава идмата безмисля. Възкръсна от смъртта, вярваш ли го ти това? Ако не повярваш в Христа, ще отидеш в пътя. Докато е време на света, приеми ти Христа. Исус възкръсна от смъртта, вярваш ли го ти това? Ако не повярваш в Христа, ще отидеш в пътя. Докато е време на света, приеми Христа. С тази песен тая те да няма никога смъртта на душата ти. Тази песен тая те да дойдеш ти Христа, да няма никога смъртта на душата ти. Исус възкръсна от смъртта, вярваш ли го ти това? Ако не повярваш в Христа, ще отидеш в пътя. Докато е време на света, приеми ти Христа. Докато е време на света, приеми ти Христа. Бъдете благословени, брати и сестри, много благодаря, че ни уважихте да дойдете на това тържество. Бог да благослови домовете ви, децата ви, домочадието ви. Здраве, щастие и късмет на всички. Желая го на всеки това нещо, което сега аз го правя и на младите го желая. Един ден нашите деца да бъдат такива тържества.
Някой да знае кой номер е ти си моя Бог? Номера да знае някой на песента, ня търсиме.
Поздрави за свекървата от Испания за България. Бог да те благослови. Само за нашия Бог, за живия баща, който е правил чудеса преди и днес ги прави. Моят Бог е най-велик, моят Бог е славен, Той е моят вечен жив, Той е достоверен. Моят Бог е най-велик, моят Бог е славен, Той е моят вечен жив, Той е достоверен. Ти си моят Бог, Христе, Ти си моята сила, стоя пред теб на колене, душата си излива. Ти си моят Бог, Христе, Ти си моята сила, стоя пред теб на колене, душата си излива. И специално за кумовете от младожените, който ви от нас за вас, Бог ви благослови. От младожените за кумовете, за ягода и чуни, нето капо. Будещо ме върнете, чувам гласа ти, не бойся, чадо, вярвай ти, ще покоря врага ти. Будещо ме върнете, чувам гласа ти, не бойся, чадо, вярвай ти, ще покоря врага ти. Ти си моят Бог, Христе, Ти си моята сила, стоя пред теб на колене, душата си излива. Ти си моят Бог, Христе, Ти си моята сила, стоя пред теб на колене, душата си излива. С чудото кръщаш ми и ми наставляваш твоите думи вечни са, без любов ми даваш. С любовто кръщаш ми и ми наставляваш твоите думи вечни са, без любов ми даваш. Ти си моя Бог, Христе, Ти си моята сила, стоя пред теб на колене, душата си излива. Ти си моя Бог, Христе, Ти си моята сила, стоя пред теб на колене, душата си излива. Знам, че идва твоя ден, слави ни
един свет, те спасителен знаме и радост на светите. Знам, че идва Бог ден, славен един свет, те спасителен знаме и радост за светите. Ти си моят Бог, Христе, ти си моята сила. Стоя пред теб на колене, душата си излива. Ти си моят Бог, Христе, ти си моята сила. Стоя пред теб на колене, душата си излива. Нека да си справи моята майчица, да й благодаря, че е дошла от България, за да присъства на моето прекрасно тържество. Бог да я благослови в изобилие, нека да й дава дълги години на земята да се радва и да й промени сърцето, ако нещо тя се грешава, неволно и неволно. Майко, бъди благословена, много те обичам. Аз без теб съм нищо. Първо без Бог, след това след теб. Амин. И нека да заповяда пастора. Добре, ще ви помолим само за малко внимание, брати и сестри, всички само за малко да спрем, всички да дойдат, за да благословим младоженците, да направим малка церемония, да благословим децата. Готови ли сме всички? Добре дошли на всички на това скъпо тържество. Днес сме се събрали, за да уважим това младо семейство и техните приятели. Библията казва, че ако намериш приятел, намерил си повече от съкровища. Бог да ги благослови, че те са се намерили като приятели и са заедно. Но най-вече, Бог, когато сътвори човека, каза така: и човекът ще остави баща си и майка си и ще вземе с жена си и ще станат една плът. И Бог е събрал тези двама души да бъдат една плът. Създаде човека Бог от пръст, от земята го създаде. След това от реброто му създаде и жената, Ева. И Бог ги благослови. И днес ние всички свидетели, братя, сестри, роднини, близки, приятели, всички хора пред Бога и пред ангелите
ги питам. Вчера сключиха вече гражданския брак, както трябва да бъде. И сега ще ги питаме тук официално пред Бога, пред ангелите, пред хората, защото тук сме събрали не само човеци. Бог е тук. Той казва, когато се съберете двама или трима в моето име, и аз съм там. Така че Бог е тук днес с нас. И сега питаме, обещаваш ли пред Бога, пред ангелите, да се грижиш за нея, да я обичаш през всичките дни на живота си и да не ви разделя нищо друго, освен смъртта? Сега питаме и булката. Пред всички свидетели, пред Бога, пред ангелите, и помнете, че църковният брак пред Бога е много по-важен и много по-силен от гражданския. Защото гражданският е тук само на земята, а този е пред Бога. Затова това, което обещавате, има един ангел, който го записва на небето. Ще бъде записано. Както братята снимат с камерите и с телефоните, има и един ангел, който снима. Така че питаме и тебе, обещаваш ли през всичките дни на живота си да бъдеш с него в добро, в зло, да му помагаш, да се грижиш за него, докато смъртта ви раздели? И ние свидетелите също сте свидетели на техния брак, така че нека да се помолим Бог да ги благослови, както Бог е казал, повече нищо да не ги разделя и да бъдат до края на живота си заедно. Боже, представям пред Тебе сега това младо семейство, Симо и Зоя, Боже. Молим Те да ги благословиш с цялата си благодат, с цялата си любов, да благословиш децата им да бъдат живи, да бъдат здрави, да видят от внуците си внуци да видят, Боже. Благославяме ги, Татко Небесен, трапезата им всякога да има изобилие. Благославяме кесията им да бъде пълна, да дават и на тези, които нямат. Да бъдат, Господи, Твои синове, Твои дъщери. И най-вече Те молим да запишеш имената им в книгата на спасените, Боже. Те, когато дойдат Твоите ангели да търсят спасените, да намерят техните имена записани там. И сега, Господи, с правото, което си ми дал като Твой Божий служител, като Твой слуга, благославям ги да бъдат живи, да бъдат здрави, Боже, да бъдат, Господи, единомислени в един дух, в една плът съчетани, двама като един пред Тебе. В името на Исус Христос ги благославям да бъдат живи, здрави, докле са на тази земя, а след това, Господи, и при Тебе. Амин, Боже мой. Благославяме ги, благославяме и техните приятели да бъдат живи, да бъдат здрави и винаги да бъдат заедно, да се обичат, да си помагат в трудни времена, докле са заедно тук на земята. Амин. Амин. Добре, една кратка молитва само за храната, за да може да започвате и вечерата. Боже, Ти, който правиш хляба да расте от земята, Боже, създал си човека от пръст, Господи, благословил си го, като си вдъхнал в ноздрите му жизнено дихание, дал си му жива душа, Боже мой. Днес Ти благодарим за този прекрасен ден, благодарим Ти за тази храна. Молим Те, Господи, уми, очисти, освети тази храна и направи я да бъде угодна за нашето тленно тяло. Ти ни храни сега, Боже, в плът, а ще ни нахраниш тази нощ и с дух, Боже мой. Нека Святият Дух да изобилства тук на това място, нека Той да води това тържество. Всичко помолихме и попросихме в името на възлюбеният Ти Син Исус Христос, на комуто да бъде вечна слава, както е на небето, така и на земята. Амин.
Няма. Как? Защото аз... Сега ще кажа. Да. Няма нищо. Изненада искам да ви направя, докато момчето не знае Може ли да направиш една стъпка напред? Хайде. Не, тук се стане. Не, мама. Добре, айде. Даде, вие си дайте там. Много ти потисна тази музика, брат. Оди, увеличете малко музиката. Може ли да увеличите малко музиката? Натали. Чакай сега, айде, камеристите тук да снима, имаме едно нещо. Събудите се! И двамата! Когато отговаряш аз, дигаш там. Когато за тебе, когато за мен, каквото правда. Какво стана? Айде. Не сега ще виж. Когато отговаряш, тя дигаш там. Аз ще ви задавам въпрос. И след отговориш или ти, или той. Когато отговаряш, ти дигаш там. Когато отговаряш, той дигаш там. Добре дошли на всички. Започваме с въпросите ви. Дали се познават достатъчно добре? След колко време живеете заедно? Така. След 13 години да видите дали се познават достатъчно
достатъчно добре. Готови ли сте? Кой е по-вероятно да започне спор? Кой е по-вероятно да увеличи максимума на кредитната карта? На кредитната карта кой е по-вероятно да я увеличи? Кой е по-вероятно да остави пране на пода? Кой е по-вероятно да купи на другия изненадващ подарък? Кой е по-вероятно да смени ролката на тоалетната хартия? Кой е по-вероятно да започне битка? Кой е по-вероятно да се загуби? Кой е по-вероятно да заспи пред телевизора? Кой е по-вероятно да участва в реалити шоу? Кой е по-вероятно да се разплаче от смях пред комедия? Кой е по-вероятно да попита за посоката? Кой е по-вероятно да стане посред нощта, за да яде? Кой е по-вероятно да изтърка гърба на другия? Кой е по-вероятно да прибере бездомна котка или куче? Кой е по-вероятно да вземе храна от чинията на другия? Кой е по-склонен да заговори непознат човек? Кой е по-вероятно да остане на безлюден остров? Кой е по-вероятно да бъде наранен? Кой е по-вероятно да си признае, че е сгрешил? Кой ние чиниите повече? Кой е по-организиран? Кой управя леглото? Кой е най-добрият готвач? А кой е по-упорит? Кой е по-забравлив? Кой върши повече домакинска работа? То се знае. Кой е по-общителен? Кой е най-чистия? Кой се влюби пръв? Кой даде първата целувка? И последния въпрос. Кой винаги знае къде е всичко? Браво! Повече от въпросите и ги познавате, да? Почти вече въпросите. Значи поставите се много добре. Почти всичките се бяха правилни. Браво! Браво! Много се обуете. И сега дължите да ядете спокойно. Как всички те говорят?